преди двобоя с Ботев Пловдив, разговаряме с Георги Динков, капитан на Берое. Жоро, юноша на клуба, вече си капитан. Първо, как се чувстваш? Чувствам се супер, чувствам се прекрасно. Това е чест и също време отговорност. Какво е настроението в отбора преди важния матч утре? Как тренирате? Те всички матчи са важни, както и този. Настроението е добро. Надявам се да се представя на добро ниво и да победим. Участвал си в много двубой с Ботев. Имаш ли любим? Не, любим нямам. Всички са, имат много повече заряд в сравнение с другите матчи. И надявам се и този да е така, да дойдат хора да ни подкрепят и да ги зарадваме с една добра игра и на победа. Какви са очакванията ти? Може би тежка битка предвид съперника? Ами да, няма лесен матч. Така е, този Ботев също няма да е лесен. Надявам се да го спечелим. И накрая, наистина, очакват се доста хора. Може би да кажеш няколко думи в тази насока. Колко е важно това за играчите на терена? Ами важно е, да. Последните години се видя някакъв отлив на хора. Надявам се сега с добри игри, победи да ги върнем и да дойдат колко се може повече хора да ни подкрепят, защото това е една помощ. Благодарим.